20 септември 2023 година, сряда, сутринта, това го нямаше, като дойдох на работа преди час, не, 4-6, ай, час. Вижте сега, като привършат след обед работата, покриват с тия железните платна и пътното платно може да се ползва. Като дойдат сутринта, набързо се разгръщат, наслагат тия конусите, наслагат осветителните табели за регулиране на трафика и махат платната и почват да робят. Тея платна са дебели около 2,5-3 см. 2,5 мисля, че са дебели. И като ги сложат, камиони минават върху тях, проблеми няма никакви. И тук пише, че на червено трябва да спреш и да тръгнеш, обаче те снимат и нашата компания издаде заповед на червено тук да не се прави завой. Сега отивам по Йорк да прескочиме български държавни железници. Невероятно, тази сутрин да няма факс от БДЖ-то към американското БДЖ да ме спрат. Сега по Йорк, ето тук ще излеза на Ирвин Парк Роуд, Стейт Роуд 19. Вървя от там на изток до 6-те кюшета, от 6-те кюшета правя едно шлинге, такова едно ласо. Отивам на Монтрос, на Кнокс и привършвам действията там, разтварвам. Ето, ако искате да видите изгревът на слънцето, давам възможност да го видите. Външна температура е 65, 32,5, без 15, 17 градуса и половина. Външна температура, за сведение на Бонжов и на Георги, започваме действията на 16239 мили. В момента са минал 3 мили и тук укрепват линията, защото линията се движи точно между летището и Франклин Авеню и тук нещо купаят, заграждат, страхуват се да няма свлачища и да дерайлират влаковете на БДЖ-то. И те, защото имат пари и непрекъснато тук робят, нещо правят. Дори правят отводнителен басейн тук. Е, да си минеме през старата мала, дед викат. По Ирвин Парк Роуд, е сега 25-то авеню, подлеза на БДЖ-то, след това Ирвин Парк Роуд, там наблизо има Уесли Терас, след това Дисплейн Ривър Роуд, след това парка, след това е Къмберланд 171, след това е Акация гробищния парк, след това е Форест Презерв, де вика ванката Форест Презерватив, на Реган... не, глупости, Харлем, на Регансет, Оук парк, на Регансет, как се казва, католическото епископство тук в Чикаго, Остин, Сентрал и по някое време стигате на 5-те кишета, на 6-те, извинете. Там се връщате нагоре по Сисеро и завивате на Монтрос и излизате на Кнокс. Е, това е БДЖ-то тук. А, да ви кажа нещо интересно. Най-накрая намерих къде е проблема с забавянето и разминаването на говора. Като почна да слагам музика, защото те явно им писна да ползвам безплатна музика от YouTube и почнаха да ви правят някои спънки и като слагам музика и синхронизацията заминава и затова се получава закъснение. Затова последното видео го качих без музика, така че кажете, ако искате музика и закъснение и да си мислите къде какво е било, окей, ако не искате, така ги качвам за сега. Докато събера пари да си купа музика от YouTube.
са, направихме шлингито така около 6-те кюшета на югозапад по Милоки, не глупости, на югоизток по Милоки. Сега излизам пак на Ирвин парк, от Ирвин парк правя един 10 на Сисеро, след това горе до Монтрос, там правя един 10 на изток. Часът е 7:20, 50 минути до тук е, 40 и колко минути. Но, така е. Какво да правите? Не знам на коя смяна на светофара ще го превзема това кръстовище на Сисеро, Милоки, Ирвин парк роуд. Ще го вземем, ама да не вземем на някои трейлери. Той е полицай, бата. Той е жигач, ще го бутка, бяга. Там няма такова. Как се казва? Няма камера. Има много камери по целия Ирвин парк, спидинг, мининг. Нагоре Сисеро, тук не мога да минеш. Правиш чупка, излизаш на Монтрос, за да се качиш на 90-94. Иначе Сисеро, там надлезите са ниски. Някакъв начин се преместваш в дясно, за да завиеш горе на светофара. Ето, North of Montrose, демек по Сисеро, 13. Като искаш да вървиш, трошки какво не правим. Не, че не може. Нормален сутрешен трафик в Чикаго, 7 часа и 24 минути. Значи оттам 30, колко бая минички ми на помощ, 20, 38, 38 до 52, 14 мили, 16-20 км градски. Нещо пак ми звъни таблета, ама защо? Сега няма нужда да го гледам, защото камионът е пълен, ако съм празен и звъни таблета, трябва да видиш, че ли имаш някакъв. Аре бе, лип, даре, даре, даре. Сега ще правим 10 завои. Зад нас има автобус. Автобус, автобус. Няма да минем този път. 10 завои, но стрелка, но ако ида там и се изнеса остро, няма да мога да взема, муцуната на пикапа. Ето БДЖ-то горе, селската метро тръгнала за летището. Да видим как ще стоим завоите. Само да не дойде някой, че ще се завои над ясно. Невероятно, чисто. Ето и полицията, и тя чака тук. Е, обаче City Police въобще не ги интересува нищо. Ако си в събърб и те видят така с камерата в ръка, ще береш ядове. Ей, тук е неприятно место, но си с флатбет. Е неприятно место за паркиране. Али такива гюмезарски, толкова бедна ви е фантазия. Аз ще дойда сега на един. Ето тук след завоя и сме ние. Да гледаме тук на Кнопкс. Тук сега трябва да местиме осите на Тандремаркето, защото ето сега ще ви покажа. Вие сте го виждали, който гледа, разбира се. Е, горе виждате ли тук, къде са струшили връжките.
Ако не преместиш осите, е така става. Сега тази процедура я знаете. Пан Весли Строжев Чакич. Полякът, който е отговорен за това место. Така, на Кнокс направихме деливарито, като между другото поспахме така около 45-6 минути. Е, сега тук излезах, преместих си осите на ремаркето и отивам в Аосип. В Аосип мога да мина от тук надясно по Монтрос, да следвам 94, оттам долу да хвана 57-та и да пристигам. Обаче по това време не е здравословно да се кара тук. Още сутринта и трафика на 90-94 ще е кошмар. Затова от тук по лечка, пак по трафика, но поне тук мога да спреме някъде. Правим един леп от тук на запад по Монтрос, след което слизам на юг по Сисеро, стейт роуд 50. И полека, чак долу на... Направо слизам в Аусип, на 110-та ли там, 115-та улица. И оттам е много близо до местото, където Northern Packaging, къде трябва да правя пикап. Много трябва да се внимава с всякакви такива деца излезли в кръстовищата, зад чертите, смъчуните. Ей, като тея там. От тук по Сисеро надолу следва едно продължително каране. Тук е Монтрос, Бертьо, там имах една приятелка на Бертьо. Моята банкерка, която се занимаваше с минималните ми доходи. Моята сестра, черна Бернадет, която замина да живее в Феникс, Аризона. Така, следващото голямо кръстовище е Ирвин Парк Роуд, след това е Белмонт, след това е Фулертън, след това е надолу. Норт Авеню, след това е там Дивижън, Чикаго и каквото искате и продължавате до 55. Минавате 55 и продължавате още. Много надолу. И така. Докато стигнете в Аусип, 155-та улица. И аз сега тук на Тортън да вземем. И то Тортън има по-надолу голем с строг стоп. Ние блокираме една колончица и да си вземем. Тук е за стрейт роко. Да си вземем кафенце. Ето кофичка. А я гледайте, тук е снежинка с 20 цолови джанти. Не са уред, ама харесва им така да се возят на големи търкалета. И като минат през първата дупка и са готови. Понтияк 70-та година. Ето ли, по Сисеро минахме сега моста над... Коя от реките? Чикаго Ривър ли? Вече не знам. И... Ето ги румънските цигани. Е, сега ще се обада на румънски и ще видите как ще отговори. Дете, но те дуч на мунка ме! Нове рушине, а? Черчетор дин Букурещ! Ето, намирам се на източната страна на летището Мидуей в Сисеро. Вървя по Сисеро авеню, което минава точно под летището. В ляво тук е, тук са там халетата за чакане, в дясно тук е изхода към терминалите. И ето това е Midway International Airport. Това е все едно от източната страна на летището ОРД О'Хера. Коя улица се намира, знаете ли? Я някой да напише да видим, нямам вече контакт с зрителите. Спирам, правя бойкот, спирам да снимам вече. Той без това нямам мемори, така че очаквайте скоро пак да спреме. Тук има нещо emergency, катастрофа ли е станало, има
дискотека, въобще. То как си направи обратен завой и как ще го гепаркат. Да. Ето ги там, къде са поснали лампите. Охо, сериозна работа. Пожарна линейка, 4-5, так. Охо, много здраво. Много. От вчера седят тия кабели тук на Сисеро, няма кой да ги вдигне. Сигурно някой се е бутнал и има смъртен случай, щом толкова идват. И специална команда, затворено. Airport Security. Ето ми тук сега грамадния надлез над линиите на терминала тук на Сисеро и на 67 улица. Между 66 и 73. Правят ни ремонти на пътищата и той е стъпил с задницата в платното и като ще го събереме съм хубаво и правил. Какво кажете? То се мина на червено с контейнера. На техни им пука, защото контейнерите много трудно се намират на снимките. Те затова ги гърбят яко чегетата, като ги хванат някъде, защото на снимките днеска го карал този контейнер, утре не знаеш кой е карал и той казва, аз не съм го карал този контейнер, иди да доказваш, те правят снимки отзад. Е, може да се докаже, ама никой не си губи времето. Това е предимството да караш контейнери, обаче недостатъците са много повече. Като те гепнат товарищите полицаи и те почват. Светлини, закупчалки, закачалки, въздух, гуми. Абе, всички възможни наредности ги има в контейнерите. На това му се казва сплитинг. Тук, тъй като има ремонт на пътя, вчера минах в дясно, тук минавам сега днеска в ляво. Това се нарича ремонт на пътя, разделяне на линии. Тук видохме в насрещното един вид, защото това са линиите за на юг. Това е насрещното. Е тук гробите, които са вече паразити или толкова големи паразити, че се размножават. Нямат естествени врагове, няма соколи, орли, ястреби. То има де, ама в по-нататък предят. Те отидоха да ловят мишки и такива. Не ги знам. Техните тук имени животни. Знам ги на английски, на български, не знам кои са. И сега минахме на този мост. О, Чингис. Не Чингис, а Чингис. Сторил червени мигачи. Тук пак на Сисеро преди 95-та улица, или това беше 95-та, знаете кое е, предполагам. Федерал Роуд номер 20, най-дългия федерален път в щатите. Ето тук сега това ще го видите, тъпък от летището се съскаше да се състезава, обаче свърши молетата и аз. Той си мисли, че ще го пусна, обаче аз не го пуснах и той ще остана там да си седи. Е с този шар на автобус. Нема такива, много аз не ги обичам и веднага ги наказвам. Нито пуска мигачи, обаче седи. Е сега пусна мигачи, го остава. Обаче, преди не пускаше мигач, сега пак ще го затворим. Ето го, юнак. Оня са там некъде ще спре с ролдора с трейлерите. Така че, ето след малко ще минеме на 20-ката. А, изпуснахме го. Он има направи път без диск. Абе не го пускайте, бе! Леле. Отворен. А, той пуска мигач, ще го пуснем, айде. Тойота. Ето нов Тортън. Нещо дизела малко падна, беше на 4,55,8. Отиде на 4.19. Минаваме така наречения най-дълъг федерален път.
в Съединените щати 20-ката. Тук сега той трябва да спира, той ще откара пътници. Дали е независимо пълен празен, трябва да спре да пусне аварийните. И сега ще му направим подсечки. А, така, тук ще чакаш. Бате, отзад ми затвори това с GMC-то. Отворен. Те много обичат да се базикат с мене и затова... Его, пак дойде туката пак. Какво да ви кажа? Не мога се... Не бавате с доктора. Така обо ги наказвам преди един с един черно, едно черно, един черен шевролет обрухан и той така. И ми дава един приятел къл. Вика, за какво се дърлиш? Вика с хората. Казвам, аз не се дърля. Аз карам и когато дават мигачи и ги пускам. Като не дават мигачи, не ги пускам. Сега какво направиш? Ама малко хора могат да разберат това, разбираш. Ага. Сега вижте аз къде съм. И сега ми махнаха тоя пикап, който е от тук, още имам около 3 мили, 4-5 км. И ми дава друг да се връщам обратно нагоре. А тук е много такова. Местото е... Ще видите, сега като и да Ларсън Форджинг. Те обикновено изнасят за Полша, DHL там трябва да... Много е трудно за влизане. Там на един събрах едно време предната броня, ама той си беше виновен, аз не бех виновен. И така. Аз никога не съм виновен по принцип. Каза се, сега звънях на Босио и му викам, добре де, защо ми махаш тоя пик в Ауси пикап? Ми вика, защото таблета ти показва, че си още в града. И ми викам, кажи сега на IT специалиста, на Джери да го оправи, викам, аз съм на Сисеро и на 110-та улица. А, нищо, викам, той без това, вика, он е за 1:30, иди, вика, спри някъде и чаки. Ако има нещо, вика, аз, вика, ще ти пратя съобщение. Въобще всеки прави каквото си иска. Ама все още не е петък. Тук е Купър Халк. Купър Халк, това е медния ястреб. Това ресторант има хубави вина. Ние трябва някъде да се паркираме, така тук да намерим место, обаче тук е на един бивш ресторант, съм забили колците и не мога да влезеш от никъде. И как ще пропуснем Уендиса, бе, с камиона на Уендис? През тревата. Тук ще ме глубат, че им газят тревата. Обаче на нас не ни пука, само да не ги оставим без ток. Ето тук се паркираме. Кротко, тихо. На Нино спица няма, защото там ще ни вземат камиона. Те са ми го взимали. Пак на Уенди съм в Болинбург. $1,472.80 ми струваше това нещо. Никога няма да го забравя. Тия от Плейнфилд, толвачите. Кълнъкът баба ми. Вика, свещи да си купувате с тия пари, вика, вашата кожа. И сега тук седите и чакате. Сега първо ще имаме да вземе нещо подкрепление. Във формата на бъргер. На пържени картофки. Пътуваме на север по Сисеро, само си правиме черти разходки. Джо Босио вика, еми връщай се. Ми, виновен е таблета. Аз не съм виновен. Таблета показва само on duty, демек само работа. Нема спиране, нема каране, нема къде са. Така, сега тук сме над... Този надлез на ЖП-то, български държавни железници. Само тук има толкова вагони, колкото цяла България е на тая гара тук.
между Сисеро, това е на изток от Сисеро, а това е тук между Сисеро и Поласки. Чак нататък до Харлем. Сисеро и Поласки. Глупости на търкалета. Харлем. Това е страшно много. Те тук има толкова вагони и влакове, колкото цялото БДЖ няма. Ето сега от тук 65-та улица. Но ние отиваме на север, на север. Чак до Фулерта. Там правиме чупка. Фулерта, Поласки. Поласки се намира на изток. Тук бе, момче. Забравяш. Ето ви, това е излет. Когато вървите по Сисеро на север, от южната страна на летището Midway, не е O'Hara. Да, но semi-trucks. Ето ти ходи с камион. Midway, в средата на мексиканската ерия. Летище, бе. Тук едно време не е имало къщи, вероятно било е само летището, ама после населението трябва да се събира по някакъв начин и тук надолу има трейлер парк, и тук чекат за... има ли пилот в самолета. Само тук не съм идвал да карам пилот, защото те там и след като херат, там са по-главни пилоти, ходят на по-големи самолети. Ето ви сега. До Сисеро има три ленти. Тук преди 55-тицата. Ще си зададете ли въпроса защо съм отишъл в средната лента? Не, аз ще ви освободя от мислене. Защото народът обича да получава информацията така, без да се напълва. А едните върват тук и искат надясно да върват към даунтаун. Ей, от това си минава на червено направо. Въобще не му пук. Така. А този, вижте го сега, тоя пък какъв е тук и виетнамец ли е, какъв е? Он е здрав, бате, като бик. Обаче, проси, бе. Еми, не му се работи, затова ще му дадем от трите най-дългото. Та така, да продължа по-нататък. Защо съм средната лента? Защото предполагам, че тя ще върви най-бързо. Едните завиват на север, защото 55-тицата върви север-юг, 55 на север, надясно към центъра на Чикаго, а другите отиват по 55 на юг или наляво към Сент-Луис. И затова се предполага, че тук на всеки завой трябва да има, да речеме, как се казва, тап. Ето тук и Романеца. Преди Романка, сега и Романец имаме. Сега ще му кажа Воле! Бай, Боле! Еш май маре де минеш и черчеш! Течено те дуч са мунчеш, бър! Я спуни, бър! Че са спун пулата, да кавила фара, да кавила фара, звече вец пула мя, майка! Но те рушине, бър! Но, но те рушине, еш май маре де мине! Бай! La capo al meu, nu face așa da vi o vara. А, карах ви, как си изназнах от камиона, цигани набяга като под джапанки там из кръстовището. Я викам сега да те видим, щом бегаш. Защото се прави на ново... Мале, що не си вземах телефона да го снимам, да го преследвам? Фърлих с камиона, турих спирачките и вънка. Сега. Приближавам се все по-близо до Фулертън. Ай, от тук бая има още до Норт Авеню. Сега съм на 29-та, 26-та, Огден. И горе на Фулертън правя десен завой, оттам отивам на Поласки, на Поласки на север, оттам пак ляв завой, пак десен. И тази фабрика ще видите, там е много тясна. Завлизане и с този камион, с късата база, е
не може да чупи много и ще видя зор. До тук съм изминал 12 мили. На 72 почнах, сега е 284 и съм на Рузвелт. От тук трябва да мина на 290-ката, след което трябва да мина Норт Авеню, след което трябва да мина и да ида на Фулертън. Не, ти там седиш, брат. Там седиш да не те взе отпред на рогата. Ето, гледайте, звезда. Черна звезда. Направо се облеква, така се все едно ще танцува не канкана ми, стриптиз бар работи. Но тя може и да работи тук. Улиците има доста лутия. Едно време един мой роднина ги събираше и отивам му на гости. Отивам на гости и докарал една беззъба паднах, викам, аме, Вуйчо, откачи централно. И какво правим сега? Вика, само да искаш. Пара имаш ли? Ето и тая е така. Какво правиш? Така си изкарват прехраната тук. Така те всички искат да идват на 290-ката, е това е 290-ката на запад, която става по-назадък 88 и отива в Нейпървил, Аврора и така. Тук всичките са такива, о, бързо, защото тук има снимки. Хари са. Какво да ви кажа, и от тук така, полека, тук знак стоп. Тук е тъмно-черна аерията, снежинки. Снежинки, разтилайте чергите меки, подруми широки и тесни пътеки. Е, помните ли като деца пеехме такива песни? Някой да. Тук всичко вижте. Шперплати, всички бизнеси затворени. Какво да ви кажа? Желание за работа няма. Работа тук поне има. Джаксън, Майкъл Джаксън. Да, ама го няма вече и него. Чак на Лейк трябва да ходим сега, напред е Лейк, тук то даваше някакъв мигач. Аз не го видях. Видях му страничния мигач, отзад няма мигачи. Е, тук се събираха, е тук, в това ограденото. Снежинките се събираха. Кво да им кажеш? Черни, бели снежинки, кво да им кажеш? Все са онеправдани. Джаксън, Медисън, Вашингтон, тук всички имена на президентите са ги служили. По-нагоре е Чикаго, по-нагоре е Норт Авеню, Фулертън, не, Дивижън, Фулертън, Белмонт, Ирвин Парк Роуд, Монтроуз, Монтроуз, Фостър, след Фостър вече трябва да е Дивон. То само върви ту наляво, ту надясно, той няма мигачи на трейлера. Его, аз сега видях отпред на камиона, има мигачи, на трейлера няма мигачи. Ама той е черен, на него и да го хванат, веднага ще го обвинят, ще обвини полицаите в сегрегация и расизъм. Той не знае къде се намира, обаче още от времето направо маската му е зараснала за ушите. И не си сваля маската, човек, и това е. Свикнал си е така да му държи долната челюст. Тук този магазин много често го ограбват. Вижте отпред какви решетки има, ама там много не помага. Какво да ви кажа, Седваров. О, тук този затова прави такъв завой. И той е патил из даунтауна. А то тук нема, ако не мърда. О, тук са полицаите, бе. Те са спрели. Чингисхановете, а? Чикаго.
Чикаго полис, те са съвсем друга организация. Въобще не им пука. Лабава работа. Аз казах ми, че е лейк. Ей, тук по тези хубави надлези мостчета. Леле, какви маневри на НАТО в Северен Камерун. Аз ви казвам, понеделник не снимам. И изпаднал бег в депресия. Това ме възвръща, снимките ме възвръщат към живот. Някъде гледах едно старо видео и един там зрител, уважаем, коментирал и пише: Байка, те пияко те хапят калинките. Не ме хапят калинки, направо кучетата ме хапят мен. Ама така ми е по-добре. Така си живее по-лесно, иначе мътка въжето. При това, как се казва, това усилено работно ежедневие и при тия нерви тук да се разправяш с всякои малоумници, то изхъбява нервната система, разбирайте. Е сега следващата, след Хурон, след това е Чикаго. И тук има една, всички са инвалиди, много обичат да куцат, много. Аз не куцам и като взема количката и някой ми направи забележка и аз му извада снимки и викам: гледай бе, Войчо, аз съм в непрекъсната болка. Ветеран от Втората световна война. Колите, цените не падат, тия се не бълбукаха, накупиха по време на това. Его пак друг прошляк. Бръче, таре са мръдни. Мръдни, защото ще завлечем стреляна, после аз ще съм виновен. Гледай, памрък. Не бе, просто не им се работи, бе, аз ви казвам. Дай тук купони, мопони, мрицкер, дават им ядене без пари. Така се създава класата на неработещите паразити. Аз ви казвам как играят цените. Гледайте, 6,19 за галон. Долу видях нафта 5,99. В града. За тях 2 долара са нищо, бе. Нищо за галон. Ето тук е електрическия байк, са му разказали играта. Разглобен централно. На някой му е трябвало предна гума. И байка лифт заминава под нож. Тук в тази ерия да си оставиш гащите скъсани или на аакани, ще ти ги вземат. И всичките са унесени, всичките са отнесени. Се с някакви хапчета, някакви. Но тук е сравнително по-добре от Сан-Франциско, от Лос-Анджелес и много по-добре от Филаделфия. Кенсингтън на Веню има много видеоклипове, вижте ги. Тук има снимки, ама ние не щеме снимки. Затова ако ви кажа как скочих на спирачките и направо нещо тия малко ще завиват сега. Такова наблягане им произведох, че е, вижте горе камерката тук. Видите ли? А, така. И после ти я пращат в компанията и викат: вашия шофьор тук минава на червено, я да платите. И после викат: ами, айде ще ти го спреме от чек. Току-що минах Норт Авеню, тук са дилършипите и сега ще мина Грант и на Фулертен ще правим десен завой, защото там мостчетата, надлезите на БДЖ върват. Сочко е Седларов. Ето бе Грант, аз ви казвам. И няма го Иван Караенев, не се обажда, не пише. Живи ли са тия хора, какво става? Да не е заминал в Тула да прави тулски токарев автомати. Никой се не обажда, бе. Само Бонжов. О, Георги Бонжов и Иван Гиздов. Те са редовни
зрители. А е тук сега вече сте една дискотека. Сега ще се бутнат полицаите с линейката. Ето и линейката. А, тук полицаите някъде. Ето ги полицаите. Ето ги. Те са с цивилна кола. О, тук не, той спира мексиканчето, че няма номера. Лай с плейтове. Айде, изгоря мексиканеца. А ние трябва да спираме, защото ще бутнем MVP Security. Я вижте тук, искате ли на Палмер? А, на Ардмор може да минете, ама на Палмер ще се замислите. Я вижте какъв хубав знак има тук, 12-тица. Ние сме за Фулертън, там е проверено. Значи колко? 72 до 87, 15 мили градско. Ич да не е 30 км и още не съм стигнал, обаче 12.58, което ще рече, че ще стигна на време, защото товарът ще бъде готов в 1.30. Но сега проблемът е вкарването, влизането в района, защото сега ще видите какви чупки са и там. И много ме е страх с къса база. Просто ако някой е карал и знае разликата между къса и дълга база, проблемът е, че при късата база просто изнасянето на трейлера е по-бързо и така по-накосо. А тази кака взема ядене и сега ще е доволна, за да изчака да мина аз. Да, ми ще ме изчакаш как. Ето сега, Фулертън. Фулертън върви. Забранен завоя надясно на червено. Затова тук гледате някой мексиканец или черен да не го утрепате. Той черен беше. Сега, този иска да прави завой. Тук е абсолютно забравено. Четворна непрекъсната линия. Обаче те това нещо не го знаят. И си карат как си искат. Те затова тук стават толкова катастрофи. Защо няма големи изисквания към шофьорите? Защото от тази работа печелят за страховките. Дават им за страховки, лоябилити, маябилити и накрая резане на главите от кръст. Абе, голям такова си е, да ви кажа. Който разбира този бизнес, му става ясно. Ау, ето го и този хубавец. Къде върви? Браво, пич! И то с конвеншено. Тук ще ти се спече дъвката, а тук не. Е, на тази фабрика дока е долу. Е, след светофара. Ха-ха-ха. Ето бе, другаря Чингис Хан, бе. Да, пуснаха линейката. Плавен дискотеката, исках да кажа. От тук до Фулертън, не до Фулертън, до Поласки имам 10 блока малки, демек един голям блок. Си се до Поласки. В далечината ПДЖ-то, където виждате тоя надлез, там трябва да мина под него и след това е Поласки. Тук каунти шерифи. Шерифите какво правят? Шерифите издърват престъпници. 13.8. Тук вижте, е така трябва да са обозначени. 300 ярда или 300 метра, това е правилно обозначен мост. Виждаш го отдалече, не мога да кажеш нищо. Ето, така трябва да имате табело и непосредствено преди мост. Обаче на много от тия надлези или мостове просто няма такива неща. И като няма такива неща, и стават отваряне на трейлери като кутии за рибни консерви. Я тук сега, ето тук минаваме отдолу. След това пръскаме един ляв мигач и излизаме на Поласки. Тук ще влезеш ли? Аре, каре, бе, дай му газ, бе, до сега ще да минеш, бе. То с вена направо
откачам. Аре и аз се набутах. Нищо, за жълто, но ние сме вътре. Сега тук по Пуласки на север. Тук има няколко фирми за ремонт на автомобили, както казваше един дядо Бончо, на една моя приятелка дядо и. Та така. След което тук правим един ляв завой и сега тук има интересни такива надлези на БДЖ-то. Сега минахме под един, сега се връщаме обратно. На Райдвуд. Щеме ли или не щеме? Ще я бъде ли или няма да я бъде? Или както казват жирпанлиите, жагабъди ли? Жагабъди или няма да га бъде? Демек, ще влезем ли в кръстовището или няма? Няма да влезем. Жълто се дваро в жълто, но след това ние сме на пол позишън. Какво правим сега? Чакаме цялата поредица от различни автомобили да мине. Като започнете от Хондураси, Фордове, Фордове, Кияци, Фордове, Рамове, Фузовци и така, и стигнете до Мак американски, който прави ляв завой. Да. Ето кучето отпред Мак. Ето и тук е на бучили колци. Да не можеш да паркираш. А сега, тук ако си спомнят и преди като идвах, да Уединг ли беше една фирма, като идвах преди, тук минавах най-вляво. Да. И сега пак ще мина, защото тук е най-ниско. Тия са сгъваеми колци, може би. Е, 13,6. Какво правиме? Да. Защото минахме успешно и един зад нас и той там отива. А сега тук трябва да правим много як десен завой. Сега тук се изнасяте и им чупете тук този колец, го чупите с задната гума. Как ще бъде счупен сега? Вижте гледай как го хващам. Цак, цак и се сгъва. Штрак, изгънали се и се изправя пак. Този от автоматичните колци. Е, тук е най-опасното нещо. За да влезеш тук, трябва да заходиш централно и емоционално много далеч. Защото тук този, вижте къде се е паркирал. Да му таковаш на таковата. На таковата. Гледаш този тук и гледаш и този тук. Да не вземеш на някой или муцуната, или опашката. Някаква мексиканска отекчена физиономия от живота и казва: а, тя ми дава знак, че мога да мина. Вижте какво е, вижте. Те, това е най-опасният завой тук. Точно един мексикански задник. А, тя е нейната кола. Точно един мексикански задник е широчината на мястото. И най-накрая идвам. Часът е 1.07. Апойнтмента е за 1.30. На Дрюмон и Келер. Много, това е леярна фабрика. И аз ви казах, DHL X-Works. Сега ще го натварят 35% от пълния чарч. Пълния чарч е $385 по 35%. Това ще бъде чарджа за... там има един специален. След което тук минавате и правите един десен завой. Десният завой е така и влизате в Ларсън Фордж. След това процедурата е, товарите от тук и веднага ви пращат на DHL да си вземат парите, някъде около 500 повече ще ви кажа като изчисля. И така, сега тук внимавате много.
е стари машини, ковачки, цех. Е, там ме чакат моите неща. Да, така, видяхте сега, нали? За какво става въпрос? Който иска да е шофьор в Чикаго, да дойде аз да го оттренирам. Яме, ето ме, уважаеми зрители, БДЖ-то дебне от всякъде. Дойдох тук в центъра. Не в центъра, ама в Чикаго съм. И хоп, веднага ми пращат товарен влак. Добре, че тук са надлези такива, по които върват през тази зона. Сент Джон експрес. Свети Иван Рилски експрес. Вижте, и тук чак се го почели. Сега ще има да се влачи. Ако го броиме, ако ги броиме вагоните, съм убеден, като го гледам как върви, ще изхъбиме лентата на видеокамерата. И вече ви казах, музика няма да слагам, защото нещо става с синхронизирането на музиката и клиповете, и не искам да ви дразня, защото ще ме напуснете. Тук сега ме твари един поляк. Кога ще ме твари, не знам. След това трябва да отивам на DHL. Сега с лека котешка стъпка и много внимание тук излизаме от Larsen Forgings. Там няма да ходим, защото там е много лош завой. Тук от тук е надолу. Големи сукаци са това. Вижте, един от тия Weddings фирмата, дето носи храни. Сега тук е направо надолу, долу. Фулерта. Няма да си играем, да направим завои между полите. Сега отивам директно на DHL да правя delivery. Да деливиря. Както казва, май пет писалката. Така, от тук Фулертън, Сисеро, Ервин Парк Роуд, Манхайм, Туи Хигинс, DHL, Волф, DHL, Айн. Там се знаете. Предполагам, че знаете вече, ако сте гледали подробно. Нюли Уетс. Седи там, бръчеде, от Мексико. Все такива едни сукаци, все едни докове, дето са за камиони от 50-те години и 70-те. Вижте сега, от сутринта, тук минах сутринта да правя деливери на AWT там, на онова трудното място за паркиране, то къде ли не е трудно. Сутринта тук си беше асфалт, имаше си всичко. Сега тия отсреща разкопаха, всичко направиха и тук до 1-2 дена ще сменят асфалтовото покритие. Така се работи тук. Тази сграда, не знам дали си я спомняте, с плакатите. Преди отпуската беше почти гола, вече почнаха да я облицоват. А ние тук на 6-те кюшета с бетоновози, градски транспорт. Отсреща виждам един Естес. Ама той е с малко ремаркенци. Те си имат малки, ниски. 29-ки на 12-ка. И си карат през всички пътища в града почти. Ето са 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6-та секунда се сменя. Ето, панджиите са тука. Така, една другарка ми тегли една майна. Ама случват си такива неща. Ето, от Исландия пристигна току-що самолета. Аз съм на DHL, на северната страна на летището. 2 часа разтоварване. Дори колко са и 6, 3.40 съм дошъл. 2 часа и 20 минути. Ама нищо, те плащат за на час. Така че няма страшно. Така, тук седите като на трибуната и наблюдавате кацането на самолетите.
В момента кацат от запад на изток. Това е на северната полоса на летището Ухара. Ето, тук са ги редили тия плочи вече не знам колко години. Още от Пана Опина, направете сметка, 13 години. Тия, ако бяха дошли да наредят паветата, хей! А тук всеки ден минават стотици камиони. Ето го, къде е следващия кац там в далечината. А ние напускаме Бие Чао. Трябва да си затвориме вратите, само да не забравяме. Ето го бе следващия, през една-две минути кацат. Е, горе, виждате ли къде е светлините? Две. Точно над стълба. Последния. Искам да каца някой Боинг 747 или да, тук идват да кацат често тия Airbus-овите. Airbus 380 на тия британските авиолинии. ДЖ-то току-що вдигна бариерите. Ама бях на телефона с една приятелка и не можех да прекъсна така разговор, за да правя видеоклипове. Ако бех почнал да правя, не прекъсвам видеоклипа. Обаче бях в разговор и имам там някакви такива принципи, как се казва. Policy and procedure, така викат американците. По какъв начин, какво да правиш? Сега да не забравя да я да взема хляб, защото няма хляб в къщи. Абе въобще цирк буш. И сега от тук се дигна през Ирвин парк роуд, от Шилер парк по Ирвин парк роуд наляво. След това ще се кача на Бъси роуд, 83-ката и по нея до Голф. На Голф ще забия наляво и ще ида в или в италианския магазин, бившия Вали, или ще ида в полския Монтроуз.